И здравейте хора, аз съм Дидори и това е първи епизод в GTA 5 онлайн и тук съм с господин Shadowhex и Firesprint, right? О, така. Да, може да ви посетите каналите долу в описанието, ако ви е интересно. Днес ще играем Demo Derby, от много време не сме играли хора, може би има някакво месеца. Аз нямам идея какво е това, така че. То на отбори ли е? Да, опа, аз съм с тебе. Аз ще заложа 1100. Аз не знам той, как се залага, така че. Той аз заложих да. Той аз заложих да. Така. А, имам бутилка. Да, знаеш какво правим? Взимаме колите и почваме да ги бутаме. Ага. Като натиснеш спейса, като го задържиш, колата много трудно може да се избута. Е, ръчно, един вид. Да. Бързо качи се. Айде, той почи. Майче, той има и дупки тука. Оо, чакай, що да си качиш? Той има и някакви дупки. Какво правиш, Васе? Аз съм скачил, бе. Абе, на мен покажа, че седиш на едно място, човек. Не, всичко наред, да качу се. Опа, един го избутах. Бъй, бъй, бъй. О, падна, добре. Ома, гъма, вие си с някакви под... А, да, да, да. Нашите коли са по-хубави, нали? Веднага оправданията почнаха. Гледай, човек, тази не ще да мръдне неговата. А, браво, ти са. А, то сам ли... А, сам ли са метна? Ама, аз путах, човек, знаеш как, на клипа ми покажа, че Васето не си е взел кола, човек. Оправдание, оправдание. Аз си диди са. Сега ще го избавам. Какво братле? Ай, бит са. Сега ще го избавам аз. Бута бит са. Do you want? Не! Газ, адка, адка. Чакай, чакай. Ей, сега това удари. Ей, сега това удари. То си долу, то си долу. Никакъв шанс. О, боже. Той. Как ти спрях? Ръчна? Това е много яко е. О, а, ви мишката меси си лекът кара ти? Да. Не! Аре! Аре, скарай бухакта, дай! Айди! А ви взехте да са пити това? Дум! Ей! Не, бе. Чао! О, не, не, не! Е, ние може се избутаме така един ден, човек. Еми! Не, може да подава! Слушай, аз съм... Аз по-хубаво съм тапанал. И, как ще да паднеш, човек? Къде бе, аз не сия. Господ Бог и да пиздал. А той Господ Бог е тук вече. Вижте го, вижте. Ръчна. Ах, та страшна. Следите са бит. Те колите не могат ли да гръмнат, да? Еми, могат, ама доста блъскане. И как мина, човек, на косъм. Тя, аз мога да ес! Ей, това е. Ей, това е. Матч уинър, това. Раунд уинър. Раунд уан. Сега, какво трябва правя? Еми нищо, аз съм първи хора, че. Не дей се хвален, не дей се хвален, че жегу. Оу, е, номер едно. Айде, раунд уинър! Бих казал, че късмета начинаещи си. Ама не, просто съм много добър шофьор. Всички го знаят. Трябваше да заложа $1000, ще я стана много богат. Чакай. Чакай, това още не е такова. Колко рунда са? 4 трябва да се спечелят, може да стигне до 7 максимум. Мхм, 4, ама всеки път ли едно и също? Мхм, или различни нива са? Не, файн. Няма добра опция. Ще да е готино да ги джурка да се различни нивата. Щеше, ама GTA. Житка, ей. Не, няма, ако бия 4 на 0 просто... Не, чака 4 на 0. И се надявам този път моя, нали, съотборник да не съм, не съм и чак все пак. Ама той ми беше лагнал. Да, оправдания сега. Аз не мога да се кача 3 часа. И аз не мога да се кача, ай кача се. Айде. Айде, кача се. Аре бе, ще мръднеш ли? Аз не мога да скача, чайте! Бре, вима, нима гази бе! Е, не те каза бе! Еми то сма с гази тука някакъв... Чакай, той ми се телепортира, what the fuck! Да, аз това човек ти се шо! Аз ти путнах да не ти пречи бе! Абе, защо ми седиш на едно място бе? What? Кога отидеш от мен бе? Не мога! Пак обутна! И сме пак аз и Shadow Hex. Пак някой ме бутна. Ама защо бе? Как, кога отиде бе? Не. Ах, чакай, то си долу пак, чакай, то си пак долу. Яматка. Чакай, сега ще има долу. Чувеш, на мен е спита ми седеше на едно място, изведнъж. Знам, само има някакъв факт. Какво прави този? Не. Колко, чакай да видя. Ао, раунд уинър. Оу, е, беби. О, ме гъбе! Не, не си левър. Аз тук ще качах 1000 левела, дето бия такива високи левели най-вероятно.
Не знам как ти изчислят, ама... Това няма значение, май. Няма ли? Нямам идея. Ами от такива LTS-и най-много се печелят. Мога печелиш по 50-60 хиляди от една игра. RP или пари? Пари по... Пари. Мъни, мъни, мъни. Ама никът... аз като печеля, вие губите ли, не? Не. Всички печелят. Това е готиното. Аз взема директно друга колата път обаче. Аз взимам точа и ги почвам всички. А то всеки път са различни колите. Аха. А дата с ни кара. А, кара, кара. А, ще пусна ръчата. Не, нищо не. Тя каже попута. Женката се телепортира. Не, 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 не. Атака, атака. Атака, отивай си. Айде, веднеш. Е, как можеш така глупите? Чай малко сега. Чай, чето. Идвам, ме. Чакай, сега. Аз казвам, че бут. Идваш. Не, бе. Айде, идвайте. Парите долу да се пим, а? С бухалките. А, да, бе, да, не, не, не. Тебе толкова бързо ли те избутаха, бе, брат? Фама човека ме бутаха. Направихме му дабл пенетрейшън. На някакъв лифт съм. И се мятам от него. Аз съм като супер мене. Въй падам на долу, въй се разплёкам. Не гледайте, хора, не гледайте. Уестед. Ай, спривай се, бе, спринтус. Ко стана? Трябваше да се убим ли, че я свърши? По-първо става, иначе трябва да изчакаш една минута да ти изтече време. Че сега съм метна. Сеш от арията и така. Че сега съм метна. Кът пичуе. Лесък. Абе, то наша фърли ли? То наша се фърли. Фърли се ли? Да. Ко правиш, бе, фаерспринт? Ай, гръмни с колата, стреляй там. Маеш 7 секунди да се самоубиш. Имам бухалка. Бускай се в колата с бухалката. Що беше колата, бе? Кой ти е направила, бе, човек? 2-1! А така, настигаме... Не, никакъв шанс да спечелите, от сега така. Ага. Никакъв шанс. 0%. Е, сега се надъхме. Сега ще видим, бе. Да не стане като минали в случай да бъгне. Сега ще като играхме в сумо и он е като бъгне, като... Твоя падне и да спечели. А, да, бе, ОМГ. Е, това беше важно. Винаги ли е тази карта или има различни карти? Еми, той има различни, просто тази сега добавих. Ага. Да, да, ясно, разбрах. Той има много, 32 000 LTS има само. 32 000 различни? Ага, LTS-а, не такива, не различни. Ага, смятай. Качи ли LTS е някакъв такъв, да я знам, повече време, някакво по-забавно трябва да бягаш такива глупости. Не ми хареса колата, дето взех предния път. Сега ще се мая тъс. Ама защо? А, да, бе, да, да. А тя моята не тръгва веднага. Падни, падни! Ой, ес! Как ме прецака, спринтер! О, ела така, ела, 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 е сега ще... Е сега, ела, ела. Ама и ти ли такова, бе? Ама и това, ама... Защо и ти падна, бе? Защото ме буднаха. Паднах твой на Каспас. Ева, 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 къде си? Къде си, не знам. Ти къде си? Аз съм горе. Горе, и аз идвам, чакай той. Чакай, аз идвам горе. Може да го измамите, хора. Его, его. Слизай, слизай. Дай да го направим като бърз ярост, така не са в блъскани с колите, ме чакай. О, не, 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 не! Уау! Съм отшил на път. Айде, бе! Айде, ето! Не знаха! Лата ми, бе, аре, бе, лата ми! Бъд ти го там, чакай да ще го снимам. Питаш ми сега. О, не, не, ще го изпутам, ще го изпутам. Не! Абе, спринта, много ти е дебел трупа, бате, не мога да завърта гуми на тебе. Няма такива глупс. Има, има. Луто. Айде, моят ос. Айде, айде долу. Падна ли? Айде, падай, бе, мистер Суншан. Абе, тата, това женка ли е някаква? Да. Ама някой наспектей това. О, бутър! Ой, изтървах го, човек. Леко. Колите, моля ли да гръмнат от много блъскане? Мога, да. Мога, да. Опа, тъс тук ще гръмна. Да не кажа. Как гръмът така? Уу, дай, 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 много добър, бе, много добър. 3-1, фак! Царя на солото ще ми вика ти вече, ди дали се мисля. И кажа си късте епизода, бе. О, мъгъм, бе, човек ти да знаеш на кой прилича колата, ау! Моята е ли твоята, коя? Е, тая дето го бутна току-що. Мале, човек, по-зле от консерва е. Знаете ли как се казва, брат, на Оди Коп? На... да. Оди Си. Чай да не блъскам много ключ. Моята ако гръмни умра, преди него ще го загубя. Ще го потъм по-то. То са жив още.
Чети мога да съм убива. Ако изляза от колата, губе ли? Не. А ти си трябва да свиш горе на рампата. Да. В принцип. Още един рун. Аре, фар спринт, бутни някой. Ей, сега, последния рун. Не, аз те вземам за примамка да бута тебе, докато аз ги бутам, нали тъй? Точно така. Много ясно. 3-1, нали последния рун? Смисъл, да. Да. Ако ги избутам, печелим. Пускай да им покажа аз. А, тоя път ще загубите. Аз ли бе? Да. Никакъв шанс, бро. Аз съм тук добър в карането на розови коли. С голямата бухалка. И така, господа, връщаме се в последния рун. Дали ще бием... Чакаме, не бързай с последен. Не сте изказа предварително. Дали ще бием Shadow Hex и... Аз вземам кабрилото, човеки. Ще с много бърза. Май лека сигурно. Абе, ясно е такова. Да, да, двама човек. Хайде! Двама срещу едно, как ще се справя? Еми, как може? Аз бях двама срещу едно. Бутни един, аз ще от такова му долу. Как ще се справиш, а? Как ще се справиш, а? Айде, долу! I believe I can fly. И остатъм ми, да, ма. О, не, не, върху дървото, върху палмата от тям. Добре, разминах се по нея, пана върху. Знаеш кое ще е интересно, ако имаш и парашут? Ехе! Ако имаш и глайдър такъв да скочиш като Just Cause 3. Наше се фърли пак. Каре, не се чулек. Абе, на Just Cause как се отваряш и това, бе? Кое? Летящата катерица. Дете. И не знам как се дейте. Още не знам. Къде знам, аз чакам Tomb Raider сега да ме пусна крахната им. А операция си? Не си заслужава да давам 60 лева за игра, дето няма мултиплеер. Като цяло. Аре, почва ли играта, бе? Почва ли играта? Аре, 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 3 на 2 за нас, нали? А, 3 на 2 за вас. 3 на 2. Абе, спринте, колко време имаш? Нула. Свърши. Свърши. Лузърс. Изтича. Fire Sprint, аре, аре, човек. Аре, бутни някой, брат. Аре, Continue Space, Enter, Caps, Profile. Го. Аз ви казах, че говорите твърде рано. Не се знае. На нас не трябва една победа, на вас два. На вас две. Така че... Печи, не мавай. Be careful. Сенци коли са пак. Той кабрил не ми хареса. Розова кола пауър, ладе. Трябва да ги разделим да... или едно време да отидем в един същи човек и ще стане работата. Ми да, те така правят. Ето с кола ще се взема аз. Да. Бутаме... Спринта! Кой рече? А? Кой каза? Не чух? Не! Спринт, тела помогни! Спринт, тела помогни! Идвам! Поти ги от двоята, поти ги от двоята! Паднах! Долу! Излизай от колата и губи с бухалка. О ма гъ! И двамата! Ей, сега вече ще е трудно! Ела за двобой, бе, човек. Направо ще размажа. Идвам, стой. Fire Sprint, надявам се да го победиш, човек. Чакай, айде ви! Дано късмета. Ми тебе, ти си... Чакай, е. Копирайт, скок, не, леко е. Не, бе, аре, бе, стига, бе. Дъхаш ли ми се, аз дъхаш ли ми се? Аз във въздуха исках да скоча от тоя даря, бе. Аре! Не! Аз не виждам, чакай, те гледам, бе. Сега никой няма да отговарам, никой няма да отговарам. Никой сме сини или розове? А? Аз съм синия. Аха, добре, дай. Кога да гледаш само тиммейтовете? А това е така много лека, бе, човек. Кога взеха да гледат колите? Ай, бъди го сега! Ей, става го, човек. Ти арени. Изчезнах. Кой ще победи? Трябва да го сега. Е, сега купи, тип. Бум! Бута ли го, бе? За малко. Аре, човек. Я да гледам. Не ми дава да спи от камера. Това е една много ужесточена битка, дали F1 спринт или... А, той сам метна тост. Ей, аре, е бъдни, бъдни, човек. Бум! Не! О, ма гъ! Опасност! Знаеш кое е якото, че моята кола може се върти? Ама, твоята е много лека, човек, лекостта.
Да, виждам я. Не знам, нямам време ако да взема друга кола. О, не искам да куитна, нещо на цена. Десен бутон. Да, да. А те взеха, те от само себе си гърмят колите. О, то са метна, ес! Не, не се! Не се е метна. А! Чакай! What? Той минава през тия! Хакер, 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 конфирм. Ай, бутни го, човек! Бутни го, не, човек! А, не, бе, как да те бутна, бе? Ай, сай, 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 бутни го, бутни го! Не, твоите е по-лека кола, не може. Бъде, човек, той е направо там, мята. Давай! Давай! Не! При първа възможност трябва да смениш колата, човек. Ти си взел най-големия бъкука. Прибей го с бъкуката. Бързо, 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 бързо! Бързо, вали! Айде, дай, дай, дай! Yes! Тук съм, тук съм! Не! Ко направиш, то съм метна? Не, не съм... Що съм метна, човек? Чакай, чай, стой. Ма чакай, в моя монитор са метна, брат. Фърли се от колата директно. Нашата пак се фърли! А не! Е! What? А мене показва, че долу е, брат. Кво се случва в тази игра? На мене ми показва, че той нашия слез от колата и се фърли. А на мене показва, че Fire Sprint-а се фърли долу и се блъска напред-назад. Той се фърли, бе, май. Пак. Фърли се, нали? Не, бе. Е, къде си? Долу си? Горе! Как си горе, бе? Играй горе! Ти от се, не си горе, чек. Ба си играй горе, после ако искаш виж ми клипа, играй горе. Е, с кой си горе? С тоя. Как с него, като той е сам? Губ? Не разбирам какво случва. Ай ме лагнал. Аз те виждам, че си долу. Паднахме. Лагна. Лузърс, 2 на 2. Последна, финална, нали? 3 на 3. Сега си хваля, чихте, човек, чест ти кам. На мен много слаб съотборник ми се е паднал, не знам. Сам съм мята. Аз ви казах да не бързате. Ей, сай, сай, сай. Final round! Преве ми се направо. Fight! Си направо се качи в новата, кой съм метна долу, брат. Той се случи. Аз окото ме е синьо едното, защото те някой ме е тъмно. Аз нали малко така те потупах. Те е моето някакво такова. Аз сега внимайте каква кола си взимате, да не ревете. А не мога да вляза пак в колата. Ай стига, човек. Пак бе. Да, много, много честно направо. Отнесоха го. Много честно. Аре сега, победата ти трябва да ни е в къпа, бърна. Най-честната игра, братле. 3 на 0 водим и паднахме 4 на 3. Много яко. А така, спринте. Колата ти подава, усещам го. О, не. What the fuck? Заклещи ми се. Човек, не мога да мръдна. Оправих се. Как да сменям камерата? Не знам, бъгва. Не знам защо. А, камера се спринта. Спринте. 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 Няма, то беше супер нечестно, аз не мога, двата пъти дед загубих, не мога да си вляв в колата и те ме убиха да те. Еми хора, той ще е шуко за първи епизод. Чакай, чакай, то 3 на 3, то сега май сме 3 на 3. Не, сега това е 7 раунд, бай. Това е, да, финала, май. Айде съм убил се, човек, 4-4 секунди трябва да чакам, иначе. Мятай са от... Иии... Спайдермен в действия. Спайдерпик, спайдерпик. Айде, замина. Аз ще видиме. Това беше май финала. Е, Ватиган. Заслужавахме победата. Така, заслужавахме. Да, свърши. И хора, това ще е всичко за GTA 5. От мен онлайн. Ако ви харесва епизода, харесайте го, струшете го и посетете тяхните канали долу в описанието. Ще ги има и...